Let's go to Tabata on the beach. Започваме с второ упражнение. Ще импровизираме малко с камъчета. Правим една пъче. Опа! Чувка има 10 секунди. И почваме четвърто упражнение. Опа! Така, изтъмвяваме малко. Ще поработим за горна част. Ако ли се ме опори? Опа! Малко странични. Почваме с шесто упражнение. Опа. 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 Последни две. Сега вече малко за корема. Две късички, едно дълго. Опа! Правим са така. О, две, три. О, две. О, две. О, две, три. Оставям малко. Опа! Пъдичка. Започваме със странични. Следно упражнение. Това беше Табата на плажа. Приятели!